Демографията, здравейте, Антон, аз така вожда на медиа радио, я констатирам като пример на акцентите. Не е проблем или е проблем на Европейския съюз, изключително става дума за акцента от за чужди държави, че е нормално без обида, форма или възприятието за също. Имам проблем с дишането, много се извинявам. Нормално да си мислите нещо, но е вярно за също, му казвам. Повече. Замърсяването на въздуха спрямо един сайт на Европейския съюз също е включено, защото и без номер 8 са злоупотреба. Без номер 8. Защо звъниш? Какво означава номер 8? Много неща можеш да знаеш. Номер 8 означава 8 правилника, що звъниш на 112. И дали си злоупотребил и 4 номера резерв посока 101, защото там също е написано за замърсяване на политиката, че тия хора изобщо не работят, създават работна ръка, а правят лош пример в статистиката. Това, което мога кажа, аз го отричам, го забавям по правилен начин. Това, което мога ви казвам. Точно взето аз бях Антони Найденов, всичко добро ви пожелавам. По някакъв случай така, трябва да внимаваш с печатата грешка, да не те уби. Да. Не е лесно. Да, случва се. Обаче понякога убивате и хората, ако е направил някаква грешка на най-низко ниво, то им било недолу, че са и чужденци със същи като българите. Я, че не е проблем. Да. Та аз бях Антони Найденов, всичко добро ви пожелавам, въпреки всичко.